Здравейте, драги потребители на YouTube! Днешната ни тема ще бъде какво изчезва от вашия живот. Ще очаквам вашите коментари. Поставете лайк, ако ви харесва, ако ви е било полезно моето видео. И ще очаквам вашите нови предложения за теми и вашите коментари изобщо за нещата, които ви вълнуват. Всеки от нас иска да промени живота си към нещо по-хубаво и всеки от нас има надежди, има мечти и наистина ви пожелавам да успеете да сбъднете всички ваши мечти, да постигнете всички цели, които сте си набелязали и нека тази година да ви носи само хубави неща, само хубави хора във вашия живот и нека да ви носи само късмет, щастие и да сте здрави, естествено. Какво изчезва от вашия живот? Някои от вас може би в момента са сами, ето тук по тази карта, и се чувстват много самотни, се чувстват изоставени, се чувстват слаби и предадени. Не бива да се страхувате от този период, защото във всеки момент може да се случи на всеки един от нас да остане сам или да бъде в такива отношения, които търпят промени. Тук ви очаква среща с ваш духовен водач и тази среща ще ви донесе спокойствие, ще ви донесе отговорите, които вие търсите на всички въпроси, които ви вълнуват. Тук ви предстои нов период на изцеление и на регенерация и ще се почувствате ето по този начин. Обновени и готови за нови начинания, за нови хора, за нови емоции. И въпреки, че сега сте сами, това не бива да ви плаши, не бива да ви отчаива. Някои от вас изпитват носталгия. Тази носталгия не бива да ви завладява. Не бива да й давате превес във вашите чувства и емоции. Трябва да се умеете да намерите себе си. Ето тук, по тази карта. Да съберете това, което е останало от вашето сърце, от вашите емоции. Трябва да си спомните кои сте били, да си спомните колко силни сте били, колко сте били решителни и сте владели всеки аспект от живота си. И не бива, въпреки трудностите и въпреки това, че сте сами, не бива да се отчаивате. Тук има някаква скрита истина, която вие научавате или вие сте премълчали някаква истина
която води до промени във вашия живот, която ви прави по-мъдри. Може би разкривате нещо, което е неприятно, нещо, което е негативно на пръв поглед, но то ще ви направи по-мъдри, ще ви направи по-силни и след това ще можете да тръгнете към нова мечта или нова цел. Тук има някаква война на интереси. Всеки от вас се знае за каква война и в коя сфера става тази война на интереси. Тук няма нищо страшно. След този период на тези препятствия ви очаква някакво наследство. Може би това е нещо, което вие не сте очаквали да получите. Може би сте си мислили, че сте загубили тази битка, но ще получите това наследство. Отиват си от вашия живот токсични хора. Ето тук по тази карта. Токсични отношения, токсични връзки, хора, които нямат място във вашия живот. Може би това е партньор, или може би това е някой в професионалния ви живот. Някой, когото вие сте приемали за приятел, вие сте приемали с открито сърце, но той е бил двуличен и нямате нужда от него. И когато осъзнаете, че не се нуждаете от него, когато осъзнаете истината за този човек и за тези отношения, тази истина ще ви освободи, ще ви направи по-силни и ще ви даде криле за този нов период. И този период ще ви донесе спокойствието и регенерацията. След като разкриете всички негативни и токсични хора, този период ще ви направи по-силни, ще ви направи господар на съдбата си. Ето, ще станете мъдри, уверени, спокойни. Ще ръководите всяка сфера във вашия живот със спокойствието и с мъдростта на този шаман, тук, който виждаме. Друго, какво изчезва от вашия живот е изчезват хора, които са ви вредили, хора, които са били двулични, които са били лицемерни. И съвет от картите е да не си отмъщавате, защото съдбата всичко връща на всеки според делата му. И да бъдете по-силни, да вярвате, че някъде там ви закрилят вашите ангели и всичко ще се нареди по най-добрия начин за вас. И след този период на трудности ви очаква успех. Успех в личния ви живот, в професионалния ви живот, успех на всички начинания, които сте започнали.
За някои от вас се очертава и раздяла с ваш партньор и ще ви бъде нужна подкрепа за вашето разбито сърце и ще получите такава подкрепа. Ще я получите от хора, които не са ви били близки, от хора, които не очаквате, и те ще ви научат да мислите и да преодолявате всичко по нов начин. Да мислите по начин извън стереотипите, по начин, който ще ви даде сила, ще ви даде изцеление и те ще ви научат да бъдете толкова силни. Да бъдете лидери, да бъдете непоклатими, като този лъв, тук, който виждаме. За други от вас се очертава пускане на миналото, освобождаване от миналото, което ще ви донесе разкриване на всичката истина, която е била скрита от вас, и ще ви донесе изцеление и регенерация и нов период. Ще ви донесе промяна. И тази промяна ви очертава нов път на развитие, нов път на отношенията, ново начало. И не бива да се ядосвате за хората, които напускат вашия живот. Трябва да бъдете по-спокойни и да приемате всичко случващо се като нещо, което съдбата така е решила да се случи. И трябва да бъдете балансирани, както тук по тази красива карта, да бъдете спокойни, уравновесени и трябва да се умеете да пазите енергията си. Не бива да я разпилявате по хора, които не заслужават вашето доверие, хора, които са двулични, хора, които са неистински, хора, които са готови да ви предадат. Трябва да филтрирате повече хората от обкръжението си. Ето и самата карта го показва. Да бъдете по-внимателни и да не допускате всеки един, да не се доверявате на всеки, който ви се пише на приятел. Тук ви очаква период на трансформация, период на промяна на вас самите. Ето е тази промяна, тук я видяхме по тази карта. Ето я. Период на нови мечти, на нови цели. Може би нов човек във вашия личен живот. Нов човек, който ще ви донесе слънцето и спокойствието, които винаги сте търсили. И не бива да се ядосвате за хората, които напускат вашия живот. Хората, които са доказали, че не заслужават вашето доверие. След като се умеете да пуснете миналото и да отсеете хората, които са истински и хората, които са фалшиви, ви очаква период, през който вие ще блестите като това слънце. Ще бъдете напълнени с енергия, ще бъдете силни, ще бъдете енергични
ще бъдете свободни. Ето тук по тази карта. И ще можете да завършите този период от живота ви с нови сили и съдбата ще ви даде нови шансове. Ще ви даде и неочакван подарък. Този подарък може да е материален, може да е емоционален, може да бъде и нов човек във вашия живот. Нов човек, който ви подкрепя, нов човек, който ви съветва, нов човек, на когото ще може да имате пълно доверие и той ще ви напътства в вашия нов период, който настъпва. Очаква ви период на пречистване и не бива да се притеснявате и не бива да се страхувате от този период, който настъпва, защото винаги след такъв период пътя, който се открива пред нас, е изпълнен с повече възможности и с повече шансове от съдбата. Съвет, който получаваме от картите е да можете да приемете промените. Да можете да приемете, че някои хора от вашия минал живот няма да присъстват, че те не бива да присъстват и да можете да приемете всичко с лекота и да приемете всички настъпващи промени. Да, ето, да умеете да пуснете това, което ви пречи, да умеете да пуснете хората, които са били токсични, са били лицемерни с вас, хората, които са ви предали, но не бива да си отмъщавате. Трябва да останете пасивни, да бъдете силни и ви очаква след този период на промени, на трансформации, ви очаква една пирова победа. След като сте изключили хората и събитията от живота си, от миналото си, ви очаква една наистина забележителна, бляскава пирова победа. И след този период на промени и трансформации ви очаква нов човек. Навлиза в живота ви този, който вие винаги сте търсили. Този, за когото сте си мечтали. И този човек ще ви донесе любов, разбиране, уважение, подкрепа. Той ще бъде човека, когото вие винаги сте търсили. И сега съдбата ви дава шанса да го намерите. И само от вас зависи дали ще се умеете да го задържите. Това е по днешния разклад, който виждам. Ще очаквам вашите коментари за това как се е проиграл за всеки един от вас този разклад. Дали са ви полезни, дали са ви забавни и приятни моите разклади. Ще очаквам и вашите нови предложения за нови теми. Абонирайте се за моя канал. Изгледайте видеята ми от начало до край. И се надявам да ви е било приятно и да ви е било полезно. И да ви харесват и да ви носят удоволствие моите видеа. Очаквам вашите коментари. Това е за днес. Чао, чао!